за страхотните продукти, които е създал доктор Лим и въобще компанията, стартирайки с DXN. Значи това трябва да започна с трябва да мина на аз програмата. Седи бизнес. И хората, които искат той умишлено, в смисъл неумишлено, съзнателно, знаете, че има две системи на разпространение на продуктите. Едни са стандартните, които са човек може да си купи онлайн, супермаркетите, магазините, които са в ежедневието. Другото е така наречените директни продажби или мултилевела, който е свързан с поделянето. Тоест, вие първо си купувате, идвате, опитвате продукта, купувате го, харесва ви. След което, от това, че вие споделяте, а вие така или иначе ще споделяте, дали сте си го купили от мултилевел компания, или сте го купили от супер, или сте го купили онлайн, винаги ще споделите на най-близките си. Ей, знаеш ли, аз пия това нещо и се чувствам добре. И този човек може да си поръча, само че на другите места ще отиде да си купи супера или в аптеката и вие няма и да разберете, няма и да получите нищо за тази препоръка. А в директните продажби компаниите, едно ваше споделяне вече изгражда една мрежа от потребители, които в един определен момент първо ви носят на вас допълнителни стъпки, когато позавате така наречените бонуси, които след 9-то число нахлувате в офиса и почвате искам си бонуса, колко ми е бонуса. И вече от стъпка вече се превръща в един постоянен доход. И аз много се радвам, че тук имаме хора, които вече имат сериозни постоянни доходи на месец, които вече могат да ти позволят едно спокойствие, пътуване, да си обърнеш внимание повече, да не си зает, да не бързаш, да не ходиш на работа. Това са нещата, които съм подготвила за... Оля? Това си е работа основно. Да, това си е работа.